Здравейте, аз съм Дарвин49, сега ще снимаме с Микс Калвача Уди. Да, в смайта пише Микс 590 и така, да. Снимаме в момента. Така, да. Значи, аз ще играя с Зевс. Микстер е Павката, Павка с кой ще снимаш. Просто казвайте Павката, с това Микс, Окей, моля. значи, Или Калвача. това беше Павката. И без Калвача. Ти беше Кален. Аз съм Калвача. Кален или Мишо Цеса, Лига в Legends. Пръщичкато... Отново ли? Сега. Да, пръщичката... Да, ме прекъсвате. Много ясно. Днеска гледах... Да, прекъсвате ме зверски. Дарвинко... Чувам. Пръщи ли, не пръщи? Не пръщиш. Днеска гледах... Това беше Малкъм и тая майката... Нали, майката на Малкъм, когато, нали... Да млъкна просто, да. Няма трезли. Не, защото тая майката каза там, че искала уединение. И той, нали, бащата Хел вика, защо пърдиш като моряк? Това между другото много яко, такова... Много яко филм. И аз ще млъкна просто. Игра с Озирис. Посирис. Не играеш ли с... Кой го веда? Один. Озирис. Один, да. Да виждаш някъде въобще Один в двата отбора. Кажете ми някоя герой на Смайт и ще го погледам. Естествено време. Да се пази, че... Анус. Писа Джанус, но аз го казвам Анус. Щях наистина да го пиша Анус. Ще ме кефи някакво в изображенията някакво. Сатът! Щях да бъда доста очуден, че има такъв герой. Бог. Кой е Бог? Данчони Пей! Кой пее? Този, кажи го. Може би Дарвин 49. Бъркаш се. Сигурно съм много добър. То се като Ксерат. Същия Букук. Абсолютно. За кого говорим? Сестрата и дъщерята на Иван. Видя ли кой писа Fire, бе? Да ходим заедно, защото... То вече е гръцки. Фърстбулт, ще има. Не, има, ама нищо. Можем да го направим, ако играем... Тихо бе, не викай бе, момче. Няри влез тим, бе, аз сам им влизам. Ние влизаме. Да, влизате им, докато отидете до магазина ми обратно. Хора, защо такъде арена? Ти много взимаш, бе. Ай, че умра, бе. Ще кажеш, че няма умра. Въй, то си е много маняк. Брат. Идвам. Въй, то си е много як, може да ги телепортва. Ой, де. Тихо. Да не съм ти Николай. Тихо. Абсолютно. Да. Въй. Голям пич. Много кул. Сега съм невидим батка. То с как ма видя, бе. Жик так, като роботче такова ден си. Нека че кликам. Сега съм невидим батка. То с как ма видя, бе. Човек, той не мога да разбера какво му прави лута обаче. Нищо той се знае. Миния ни ти, маняци. Пази ги, Павка. Мен ма свалят. Сега искам да си ползвам улта да го Кумпха карна, някой знае ли? Мен сме убият миняните, човек. Айде, шо ти... И мене... Убиха ма миняни. Убиха ли та? Да. Вау. Това някой чувал ли е Купха карна? Каква карма? Купха карна. Купха карна. Като каза за карма, на готина е АД. Абсолютно. Като сурак.
Може би малко по-малко от Сурака. Имам пред Сурака е по-опис само бейсик атаки, доколкото той. Тъй, се тая, де. Добре, като той играем с Майт и говорим за Лигъл. Защото Калин е лигадия. Данчо е виновен. Гениус. ГМО. Не знам, аз не играя с майти, нямам за какво да си говоря с вас. И затова седя и гледам Не. някакви герои на Лига. Данчо! Но той Осирис му е много гадна историята. Някакъв го накълцал. Той е умрял, ме. О, и се чувства як. Имаше много яка снимка на него. Някакъв човек на... И днешните кокошки да се знаят. Аз ще такова. Аз... Някой пише Георги. Георги, аз го писах. Къде видя Георги? Нали се казвам Георги? Георги се казва. Да, ти ми знаеш ли? Павката се казва Георги ли? Да. Аз съм невидим, батка, те как ме вижда де? Да не играеш с Тимо. Се случи. Игра с Озирис. И Аз точно на... Не видим ли става? Озирис, Аз точно да. това гледам в момента на Озирис. Наистина ли става невидимо? Да, ама пак те виждат. Може да са ларднали с Лилав Лард. аз ще умра, ако павката не хилкне. А ти ще умреш. Аз колко пъти умрях, бе? Аз не Ти бях ще умреш. 2 пъти. Колко Аз е пък много. 4 пъти. Човек, то на ти- тази арена е толкова забъркано. Нормално някой да те види. Имам преди толкова сбъркано там, някой всичко чисто меле. Аз съм баткочичка, никой не ме вижда. Съм Power Ranger, розовия. Та Шила, мисля, че така се казвам. Е готина. Шила се казваш, да. Да. Има кефи, че кученцата излизат и я ближат. Ченца, Кучета зми. Виж пастет, човек, тя също ни дали. Пастет. Да. Някаква изтичка с пастет. Виж, вика пастет. Аз ще говориш на майките, не може някой филе с пастет. Не, гледай, бастет. Аз викам, Бастет. аз викам, Тя дето пускаше май някакви котки там да ги ходят, да ги don't say. да ги кълцат ли коби. Танчо, о, Котянца. Що ми стил на сега през злото? ако случайно не виждаш... Ела да биеш по това. Ще кажеш, че не бия. Данчо, с кой играеш? С Зел. Аре, убийте го Убихме го, това е Какво важно. има убиха, да. И мен ме убих. То заради Варадин. Пастет. Добре, виж и сега 1 милион ще влезе. Ето. Много ма кефят картинките от историята. Имам пред тя. Нали накрая има картинка на героя, на който е историята и има кефят много картинките им. Вай така ли си бъгване атаките, мангал? Да, бе! Миньони ти бият голям демидж, що и не ти е лигата. Защото пък на лигата не са опи. Веднъж тъпите миняни ма стънаха под кула. Не, че ма стънаха, не мога да мръдна. Мръсниците с мръсници. Трябваше да флашвам. Кой е Сега любим? най-много пак да умра. И Варадин. Добре, 3-5 съм заради... Един въпрос, Данчо, момчето. Кажи Калинка, момичето. Заради теб забравих какво щях да питам. И аз забравих. Защото съм И ти ли стеш да питаш? Фак, изключих си историката, нищо. Ще изцъкаме една игра на лига. Чакай. Че да събера за Суейн. Суане. Да, то сме викали. Кво? Ескорта, батко му викали. Айде, сега ще ги стъмна, всички ще ги. Рандъм бутони, цък на рандъм С- бутони, цък рандъм бутони, стъмваш? рандъм бутони. Чича. Чича, Кажи, бе, с Озирис можеш ли да станваш? Или Озир ли какъв беше? Озирис ма батка. Те да го знам какъв е. Те всичките им имена са такива изгъзини. О, дъбъл кил, не?
О, пента. О, трипл. О, квадра. О, наистина направих. Колко направи? Какво направи? Не, почти направих трипл. О, вау. Натурална минерална вода, не. Такава минерална вода с консерванти ще е. Какви работи пишат направо? Всяко има. Не се сърди. В момента точно седи и се чета тук минералната вода и... Супер минерална, нискокалорична. Да, нискокалорична вода, с по-малко колкото поди. С по-малко 8000 вида бактерии и... Някакво там списнало мляко от магазина, дед вкарах. Ако чувате музичката, без да си не искам. Никаква музичка не чувам и се радваме. Shut up! Не да знаете тази вода, пирен. Да, и какво? Но макей в картинката отзади. Искам да се лепна на челото. Много яка. Някакви планини, като я гледаш през водата и са пи вода. Ейме. Мисля, че я знам и някакви планини, къде ти Да, едни планини, едно небе и Изворчета. трева. Да, И изворчета. и трева. Айде, може да ги обърнем. О, някой ми е дал Teamwork. И Honor. Ти цъкаш ли? Сега ще почна една игра, значи... Ванчо, щипа главата. Смятай, Ти не си... силно. Ще цъкам. Чуя с кое да цъкам. Катма? Човек направи 5 хила е така рандъм бутони. Направил се пу. Направи пента. Ще направи. Направил 5 миндила. Искам, че върви на пенти. Що бе той, когато Да. цъкаш със слонито, направи колко си? Колко когато цъкаш със слонито, колко направи? Като цъках със слонито ли? Да. Катерина. Не... Everything. Още толкова, колкото... Не, повече. Към 3 пенти направих. И дабл кил на... не. Не ми зачети дабъл. 0 хелп, ай репорт. Трипъл кил направих. Какво? Направих трипъл кил с Озирис. И сега там, тук ми е пентата, ама никой няма ми помогне. Това голямото ще влези! Влезна! Това вика голямото. Влезе! Влезна вече. Влез. Къде е Пускам плен? ги да влезат, не ме интересува. Дойчо. За какво не Сари. направи? Чакай. Чух. Я ми дайте идея, Twisted Feeder или Катерина? Ехо, Смъчколина. Twisted Feeder. Какво е? Нищо. Човек, ако ми беше дошъл да ми помогнеш, можеш да направя пента, ама ти кой да Не ми викай. стави? Не ми викай. Избягай, че чак да е стъмно. Нямаше как да ти хилпна, защото съм на Champion Select. Избягаме такова. Между другото ти скочи 1 на 5, както направи с ония, където е... Ония. Така ли направи ли? Да? Добре, само да кажа кои играят срещу мен. Люшан, Илерия, Ирелия, Владимир Лукс и... Това човек, Рамос. ти ми напомня науката на Катарина, някаква... Видя ли как се завъртя и метна? Кой бе? На кой герой? Чакай, на Кали. Кали. Она той какъв и беше от? Аз съм я цъкал веднъж, но не взема. Нали, сега тук ще умрях от нейния от... Ми заприлича човек се едно, че нали някаква се разпери и мяташе ножки като Катарина човек. Данчо, какво и правеше наистина Улта? Спомняш ли си? На кой? На Кали. Някакви Ти нали Някакви ножки летяха, помня. върти се и хвърля ножки ли? Имам пред като Улта на Ката. Не, някакви ножки фарчаха. Не знам дали ги хвърляш. Някакви червени неща до нея имаш. Имаме Golden, такова... Gold Division в отбора. Кой? Саппорта. Blitzcrank играй. Със сигурност не си ти, защото нямаш рамка. Още. Да, не казвам, че съм аз. Имам пред още не съм я взел рамка. Тя е яка рамката.
Да. И като е с блицкранк и е някаква такова... Почти всичко е някаква Никой златна. не ми помага. Ето, никой не ми помага. Не нареждай мен. Бях си в базата. Ти седиш си пиеш чая там с другите богове, докато аз се бия там. С другите богове. Вей! Тост Някой знае ли, че Блиц... Данчо, мъкни! Блицкранк са го направили по-различен. Бъркаш. Не се бъркам. Добавили са му такива сиви части и са... Маркучите не са някакви жълти, ами са сега сиви такива. Вей, трябва да го видиш. По-як е направен. Да, знам Блицкранк как са го направили. Кога са го правили? Не знам, обаче е много як. Ти сега ли забеляза, че така Блицкранк бе? Ми да, аз в момента имаме Блицкранк в отбора и го видях. Много е готин. И Олаф също са го направили много готин. Олаф. Олаф. Да, те са го сменили вътре в играта. Стига е. Не съм го забелязал. Половин ден няма да играе и ще изтърва толкова много. То той Сега някъде скочи. Оба! Ще го Данчо, виж го за тебе бе! Кой? Да с чулна викаш. И Лерия. Не. О, имаме Frostblade и Релия. Те имат. Убихме ли го? Не. Войни лайняра къде избяга. О, игра срещу Владимир. Майната му. То сега... Ето го видях го Павка къде избяга. Can you open the door? Фак. Дилам. Lady. It's a lucky smile. Не. И това винаги ме е очудвало. Значи, Според мен какво казва Twisted Fate? Lady. Чикаго той, нали, ще кара турка на Gangnam Войне. Денси на Gangnam Style. Че как няма да денси? Ма той е корав, ма. Той денс, турка, всичко прави. Добро момче. Вижда, ако направят нов герой, някакъв да твърква. Че е много як. Къде пръщиш? Пръщиш като... Пръщиш като моряк. Сега. Пръщеле. Пръщиш, моля те. И так ми беше само. Сега не Какво ти пръщиш. пишеш там? Пръщиш. Пръще или да? ти още ли снимаш бе? Още ли снимаш бе? Да бе, аз не в момента. Аз се заблях в резултата, въобще не погледнах резултата, човек някакъв само. Да. И само съзнах, че губим. Ай се стегни. Пръще ли? Не, Защо не пръще тогава? Защото... Никой е виновен. защото Николай е виновен. И не си Всичко е купил, виновен той. не си купил жълти идеи. Вай. Не, Джейк, аз как ще позволя да избяга? Вие не, то се хилва по 23 все пак си връща почти целия живот. Защо? Как няма умре бе? Аз бягам, пак умрях мелето. Аз не гнусен Аз незрут. ти хелпя, за тебе съм. Как ще зад мене, аз съм невидим. Ами за тебе съм, да. И не си Да. невидима с... Не! Еми И тъго. пак не. Вземи, бе. Владимир по принцип на мидлен ли се играе? Мид топ. Мид и топ, или? Мид АП, топ. Топ танк. Все пак е АП там. Павка би по това голямото. Което е голямо. Чай, че мен ма гонят петима лапата. Петима лапица. Да, някакви дитя. Аре, бегай ти бе! Чай, сега Ай, ще включвам се учим и тако ще я става. За никой. Отбих Диме. покъпне, сега го уби. Половин час седи и го чакам да го харасна, той половин час ми кисне под кола. Войдан, щях да кажа ти го взеца. Чекай вече не помниш ли? Аре, бико е! Мен ме убиха. Тъпото му гадно Q, как се хелна. Ще да го взема. Я гледам. I get this. Bitches. Данчо, между ти как ще снимаш MP до края на играта си, или? Да, аз в момента снимам. Аха. Бе, Аз знам, но питам. ако сега някой умре или ни убият миньоните, губим. Затова Нищо. Колко точки сте? Ами, ние сме 44, те са 9. Вие на какво снимате сега? Предимно на 38. сайт ще снимате? Смайт Лига, може би Happy Wheels ще снимам аз. Че как не е хипилс? Може да снимаш на една игра с доктора MP, където цъкахме у вас.
Не знам как се казва, но ми беше гадно името. Бе, Как? да. Павка, моля те, не умирай. Аз умрях вече, какво ме питаш? Аре, бе, случва му. Вземай, бе! Бе, Бе! Ще губя! Давайте още малко килове. Yes! Yes, убил го. Внимавайте, Танато сега ще скочи. Не. Флак. На 9 останаха. Кой убиха? Кой ти Много изкочи кило. Котаракус? 9-0. Ами това беше всичко от нас, от мен поне и от Загубихте ли? Павката. Да, загубихме на 9 Абе, точки това разлика. е някакъв Довиждане и до скоро. Моля ви, сабскрайбните или харесайте клипа. И до скоро, до следващия клип. Чао. Чао! Павка, кажи чао. Чао.